те трябва да търсят сила в единението. И тогава обществото трябва да стои на всичко. То винаги може да изисква правда да се върне. Затова съборите са необходимо място, където хората да видят своята сила. Тук няма партии, тук няма някакви организации, тук не сме левски ЦСКА в България. Боят от Кармана коня е скоротечен, войните не се сражават дълго и упорито, както от земя. Небясно прелитат единствено покрай други на нас, своите удари. Слава, когато сме били наистина силна и голяма държава, която е дала култура, държавност на 300 милиона човека. Поради тази причина не искаме да отбележим тази епоха, защото това е основната епоха, за да има и днес. Там се създава езика, нашата култура, нашата държавност и всички хора трябва да го знаят. най-големи партии в България и никой, нито в България, нито в Европейския съюз, нито в Съединените щати, нито в Великобритания, иска това нещо да го следват, това по някакъв начин трябва на нас да ни подскаже нещо. Не да ги обвиняваме, нали? Но тогава да покажем, че по другите пъти, по който да постигнем мир и справедливост. За България най-важното нещо е да има справедливост, спокойствие. Тук виждате, има кръвчета. Искам, когато се съдя дърво, утре да съм спокоен, що ще е там. Когато няма спокойствие, хората не творят, не създават и обръщат всичко на сметището. Само го изконсумират. Ами, хората, които дойдоха да пак казвам, да казах от двете най-големи партии, не ми казах коя от двете. Само единствено, аз съм обещал на хората да направя нещо. Жив или мъртъв трябва да си изпълня своите обещания. Това, което те се мъчат да направят, е нещо недостойно. Поради тази причина аз отказвам да говоря с тези хора, докато те не направят стъпка, по някакъв начин ние трябва да видим разкаяние. Защото някои хора казват политика. Политиката е отражение на действителността и на живота, който е в държавата. Политиците трябва да са примера и стожера. Не може един политик да има неценностна система и да отива по някакъв начин да се мъчи да изнудва хора и да ги притиска. Дали в момента счетоводителя ми е казал, не отваря от НАП нови проверки, казва някакъв път, чак са толкова глупави, но всичко до това го правят само с една причина. Да затормозят бизнеса, да не може да съществува. Ние отидохме в Доспад, само да кажа, там заснехме какво се случва. Там направо има феодализъм и се вижда кмета как притиска нещата. Това се случва на държавно ниво. Не става въпрос за нас, става въпрос за всеки българин. Значи всеки българин трябва да се чувства спокоен в България. Понеже споменахте НАП, продължават ли проверките, изчисляване на задълженията? Проверките, да, задълженията от тези фирми сме изчистили. Значи проверките от НАП нека да се продължават, но да знаете, някой път проверките продължават по 3-4 години. Защо? Самите хора, които са в НАП, за да влязат, да могат да изпълнят поръчката, защото те отгоре им казват нещо трябва да се направи и минават 3-4 години някой път, докато свърши проверката. Но накрая ще самите резултати ще бъдат казани на широката общественост, за да видим, ако има нещо не както трябва, ние трябва да се понесем отговорността. Ами вижте, новото правителство е решено отдавна. В него участват ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ. Тук сме сигнализирали, че купуваха гласове за тези три партии. Едни всички хора купуваха гласове за тези три партии. Някои ми казват, защо не дам сигнал към ДАНС, към службите. Ще ви кажа, до сега съм дал много сигнали и ми се обаждат хората, които купуват гласовете и ми казват, защо казваш, ти искаш да имаш още по-големи проблеми или няма смисъл да давам сигнал в една фония, в която тя стига до хората, които правят това нещо. Защо нас ни притискат в момента? Защото искат да покажат на хората,
хората, че положението е безнадежно, че няма кой, все някой ще трябва да възприщи, че не е правителство все едно, в което има едни хора, които са недобросъвестни, дори които наистина искат да се променят, а да покажат, че всички сме еднакви. Дори аз имам съмнение, че от нашите депутати има възможност да отпаднат 4. Кои са ще виждате? Не ги обвинявам. Значи, при този начин, те не ви предлагат пари. Те първо ви предлагат пари, после ви предлагат смърт и после казват между хубавия живот и парите и смъртта, кое избираш, и става много голяма разлика. Така че, моят апел и към всички български граждани, не дейте обвинява хората, които по някакъв начин се предават. Хора са, дайте да намерим нови, които са готови да застанат и да продължат напред. На нас казахме, един депутат не стига да оцелее само, и ние ще покажем това, което трябва да покажем. Нито не трябва да участваме в комисии, нито в правителство. Аз все още искам бюджета. Искам бюджета да ми го дадат, защото аз искам да видя управлението на страната финансово на къде отива. Ходих, срещнах се с всякакви хора в момента, давам им предложения. 3 неща за народа, 1 за тях. Отказват. Казвам, ще ви оптимизирам процесите, повече пари да имате, отколкото в момента. Отказват. Или проблема не е дори в парите. Проблема е в абсолютната власт, която искат тези хора. Но ние сме там, за да видим каква е ситуацията, правим план. Ние сме във война, нали? Някои хора казват, ние война с кръв, нали? Може някой от нас да даде фира, така да кажем. Ние няма да подхождаме с воински методи към тях. Но това е един сблъсък между организирана престъпност, която овладява държавата, и обикновения народ. Това, което днеска призовахме, да дойдат хората, за да видят, че самите те са много и че са силни, да не се плашат. Защото тези хора са повече от всички останали, които ги потискат. Единственото, което трябва да направят, да се изправят. Аз съм благодарен, че хората чуха нашия призив и дойдоха. От тук нататък ние ще започнем да направим. В момента ще направим нещо като синдикат. В този синдикат всички хора, които са готови във всеки един момент да станем и да отидем, обаче ние ще блокираме направо работа на Народно събрание, трябва да съберем поне 5000. Бог да те благослови, Вили! Бог да те благослови! И това, което ще направим организации от много хора, които няма да се продадат. Нали? Това го казвам на политиците. Няма да се продадат. Тези организации ще са от хора, които са готови да си вземат отпуска и да отидем някъде да свършим някаква работа. В името на всички нас, в името на децата. Значи, може да отидете да видите, има деца, които вярват, че живота трябва да е по-добър за тях. Вярват, че има България. Четат книги и там виждат един живот, тук виждат съвсем различен. Свърши всичко. И аз им давам един ултиматум. Или да седнем на преговори. Не им искам парите, не искам държавни поръчки. Ще им ги оставим на тях. Ако трябва, ще ги пенсионираме с по 1 милиард на година да имат 4-те основни фигури, които да са. Само да оставят България свободно да се развива по някакъв начин. И тези хора нека направят така, да седнем на кръгла маса пред хората. Аз да им кажа каквото имам да им казвам, искам те да ми покажат всички компромати и всичко, което имат срещу мен. Дали? Не може това нещо да се продължава. Търговия с власт, на мен са ми пуснали сигнали, търговия с власт, който нямам нито една държавна поръчка, и в същия момент някой ще ме изнудва или ще прави нещо, ще ме заплашват дори със смърт. В Варненския затвор се говори хора, които са вътре, защото ние имаме иначе съмишленици навсякъде. И чуват как се организира срещу мен покушение. Също и на други места. Моля? От всякъде стигат информации. Знам кои наркоорганизации организират. Всичко го знам. И аз това, което трябва да направя, трябва да се отцепя в един район, изненадващо да пътувам, или аз трябва да стана като партизан в 21 век демократична държава. И нито английското, нито американското посолство правят нещо. Нали сме демократична държава? Това ли са евроатлантическите ценности? Евроатлантическите ценности са шантаж и притискане. Нека излязат господин Пеевски и господин Борисов, искам с тях да говоря, публично пред хората. Нали искат да са хора, те искат да направят правителство в името на хората. Нека да го направят с един човек, който не го е страх да говори. И те да излязат на една стена, всички компромати да пускат срещу мен каквото и да е. И аз ще пусна някои неща, аз не ги заплашвам. Или да седнем като нормални хора и да организираме. Искам жителите в община Доспат да са свободни хора. Не може в 21 век да има феодализъм. Искам навсякъде по страната първа стъпка, отстъпление. Трябва да осигурят свобода на хора. Свобода. Това искаме. Да си държат държавните поръчки, но да ни позволят и на нас да живеем.
искат да идват да секат дърветата. Някой от тях засадил ли е дърво? Знае ли кое как се прави? Че да отиде да каже, искам да сека дърветата. Или отиват навсякъде и все едно с държавата, ще каже, ти Исус Христос ли си? А вие какви сте? Какви компромати са нужни за тях? А вие държите на поведението на хората? Само на хората искам, нищо друго. С тези компромати, тези заплахи, притеснявате ли се за живота си? Вижте, аз съм на почти 47 години. Мога да не ги достигна, на 30 август трябва да ги достигна. Не искам да живея повече. Защо? Не мога да живея в такава държава. Аз съм свободен човек, искам да живея. Има ли започнало ли разцепление вътре в партията, предвид съмненията, че някой от вашите хора е гласувал за Анна Ангелова? Има потенциално разцепление и то не може да го кажем разцепление, това е предателство. Значи, вчерашното гласуване по някакъв начин е предателство срещу народа. Не може това, ние не можем да гласуваме заедно и това искам наш депутат, всеки един да излезе и да каже защо го е гласувал това нещо. Не можем да гласуваме за престъпници. Някой ако ми каже, че ще прави политика да правим с хора, които ни заплашват и ни шантажират. Дали? Каква политика може да правим с тях? В името на какво? На престъпността? Ние ако нямаме чисто управление, всяко нещо в това управление е гнило. 6 милиона станахме. Трябва да изчезнем ли? Значи вижте, всичко това, което сме го направили е за да покаже величието на България. Подиграват ни навсякъде, организират ни контра сега неща, всякакви, само и само хората да не дойдат тук. Ето, хората дойдоха, те чуха призива. Той е за тях, не е за мен. Господин Михайлов, понеже бяхме на живо, изтървахме началото. Моля ви да кажете каква политика да очакваме от величие в парламента? От тук? Народна. Нека да кажем, ние сме народна партия. Това е правилното нещо, което искаме. До сега съм говорил с представители на висши политици, включително да кажем на различни и чужди държави представителства. Казвам само едно нещо. Питат ме какво искаш. 3 неща за народа, едно за вас. Дайте да направим 3 неща на народа, дайте да изкараме, казах им, вместо да ни е 200 милиарда бюджета, дайте ще го направя 500 милиарда, ще направя да работи икономиката. 200 милиарда ще ядем на вас, 300 да оставим за народа. Защо не искате? И не искате. Ако третият мандат евентуално дойде при вас, каква политика ще предприемате? Вижте, третия мандат, ако дойде при нас и ние приемем третия мандат в управление с тези хора, които в момента направиха това нещо, да искат да изнудват по някакъв начин. Вижте, всички тези хора, те са жители на България, те си плащат данъците. Тези хора, те са причината онези да са в Народното събрание. Ако няма обикновения човек, няма и хайлайф. И не може някой, който е направил престъпление. В началото на преговора не се тръгва с престъпление. За да вярвам в добрите намерения на хората, първото нещо, което искам, е да излязат и да кажат, дай да си покажем картите. Когато хората работят заедно, трябва да е на база доверие, не на база шантаж и притискане. Пак казвам, публично, нека да говорим с господин Борисов и господин Пеевски. Ние сме най-малката партия, аз не съм дори депутат. Тоест, пак сте готови на преговори? Не, вижте, публични преговори искаме. И искаме, първо, с тях да седнем. Ето, всички хора са тук. Всички хора могат да кажат, вие искате ли да сте свободни? Да! Искате ли да няма кметове институции, които да мачкат обикновените хора? Ако проверяват един обикновен човек, искам същите сигнали да ги има и срещу висшестоящите. Ние имаме ли всякакви доказателства за висшестоящите за определени корупционни схеми? Имаме ги. Къде са? Отиваме в Доспат. Спасихме къщата на един човек, да не го съборят. Има решение от съда. След като сме заминали, той казал, щом трябва да се събори, ще се събори. Добре, как да живеем в 21 век? Това ли е България? Значи ние, всеки един човек, който не е феодален селянин, той няма право да живее. Нека парите, отново казвам, да си ги вземат те, но нека някой да ги направи така, че да са в полза на народа. Ако някой от политиците ми каже каква е идеята за следващите 10 години, да направим икономическа обосновка, нека да дойдат с най-добрите експерти, да си направят плана, все пак хора да кажат, съставяме правителство. На каква база съставяме правителство? Каква е причината за съществуване? Възможно ли изобщо да има правителство сега? Възможно е, нека да тръгнем от целта.
Значи евроатлантически ценности казваме. Шантаж е евроатлантическа ценност ли е според вас? Не, вие кажете, евроатлантическа ценност ли е шантаж? Въпросът, че не знаете дали шантажа е политическа ценност. Така, притискането на обикновени хора евроатлантическа ценност ли е? Това е тъпо, което прави. Заплашването, да. Заплашването с убийство с евроатлантическа ценност ли е? Престъпниците да купуват гласове, ето казвам го, Николай Тошев Черпанския. Николай Тошев Черпанския. Пращат западна компания, която идва с CWP Димитър Енчев, който се рекламира в медиите на Иво Прокопиев. Той идва и ми праща две мутри, които да ме притискат, да кажат, че ще щупят краката на жена ми. Подавам сигнали, нищо. Наркостопанство тук. Къща пълна с наркотици, пускаме сигнали, нищо. Какво трябва да направим? Вярно ли е, че имало заплахи конкретно за живота? Разбира се, че има заплахи за живота. Разбира се, и службите го знаят. И съм даден на наблюдение от службите, за да могат да ми установят маршрута, за да може да дойде убиец, после да ме гръмне, защото службите ще му очертаят маршрута и утре, когато има разследване, няма да видят престъпник, защото службите са разузнали за престъпника. Това ли е държавата? Да, кой ви заплашва? Става ли ясно? Вижте, в България знаете кой може да заплаши. В България всички знаят. Има две институции в България, които са станали, които могат да заплашват. Аз искам, пак казвам, такава, нека да отидем да имаме прозрачност. Проверки правят на исторически парк да са живи и здрави. Проверки правят на всички фирми да са живи и здрави. Дайте аз да направя проверки. Нека народа да го осветли. Нека да направим една комисия от 10 човека от народа. Ще извикаме специалисти и да тръгнем да проверяваме. Защо медиите не го отразяват? Ще пуснем сега репортаж за Доспат. Искаме нова телевизия да го... За Доспат кмета отива и направо унищожава хората. Бие ги, краде им имоти, краде общински пари, взема дългосрочен заем, за да се направи улицата към своите имоти от своя бетонов възел. И още хиляди неща. Сега, пак казвам, един кмет е избран кмет на всички хора. В Доспат ние отидохме като българи, не като представители на партия Величие. Там бяхме заедно с прекрасни българи от Продължаваме промяната, прекрасни българи от Има такъв народ. Не харесвам ръководство и на двете партии, но хората, които бяха на терен, бяха истински хора. Ние трябва да спрем да се делим. Ние трябва да сме хора, които се обединяваме навсякъде, където има. Проверките са вече от 2015 година не са спрели. Казвам го. Какво да ме е страх от проверки? Вижте, казват, в момента влизам в затвор. Аз нямам проблеми. Влизам до животна присъда. Нали? Искам, аз влизам ето, до животна присъда. Искам някой обаче да има нормално разследване за другите хора. Нека, щом те са честни, но разследването да бъде прозрачно. Не може нито Европейския съюз, нито Съединените щати и Великобритания да са съгласни с престъпно управление. Това не е евроатлантизъм. И сега, ако залога да унищожим България, да я въведем война, е някой да смачка хората, вие съгласни ли сте с това нещо? Значи не би трябвало. Войната е доброволен акт. Само да ти кажа. Причината е, че тук капитализма е първобитен. Само това е причината.